правиш? Ами това. Разкажи ми повече за Лив. Трябва да дъвча бравките ли? Не. Разкажи ми повече за Лив, казах ти да ми разкажеш повече за Лив. Ехо, погледнете бе. Погледни бе. Как да те погледна? Аз съм с коса отпред. Ау, пос. Ау. Ау, ау, ау. Каква глава имаш само? Мъглева. Какво? Искаш да ти говори така, дори да те виждам. Вече не виждам. Това ще влезе през кожата ти. Или ще ми кажеш повече за Лив. Не ми пука какво ще ми направиш с това. Как така няма да ти пука? Това е ток. Да, не ми пука, защото няма да познаеш. Как така няма да познаеш? Какво да прави? Запуших ти тока. Трябваше да го така поздравя. Толкова гадно момиче. Божечко, те искали са толкова стръгли по този лед. Божечко. Боже ми. Божечко, трябва да намеря начин да се кача догоре. Виждам светлината. Успях. Качих се горе. Успях. Сега тръгнем ново там. Солида. Хайде, ти можеш. Но какво? Чувам нещо. Ето откъде се слиза. Сега трябва само да видя... Солида. Или как да кажа Солида? Долината са. Най-сетне. Челси! О, не. Отново избяга. Какво търсиш тук? Мери Джейн, къде ли отвлече Челси? Не. Какво ждах се? Я намерих онази бутилка там. Чудах се тъкмо как да я отворя, за да видя какво е вътре. Какво? Това е огромна бутилка с вода. Чудах се как да я отворя. От капачката тук горе. Опа. Хане. О, не. Така се пада. Много боли. Ще трябва отново да се измъкна. Най-сетне. О, божечко. Меги Джейн, мъгни се. Хайде. Какво? Това ли с кого там? Челси! Отивай при крокодилите, пустил съм змеи и крокодили, хайде. Какво? Челси! Челси, не! Челси! Челси! Какво направи с нея? Къдняка? Ще умре. Ще умре ли? Тогава и аз ще умра. Добре. Харесват ми тези момичета. А сега? В къщата е скучно. Така е. И все пак Сара, гузно ми е, че да направихме каквото Сали искаше. Знам, мама, но се чувствам по-добре и ми чувствах много по-добре, колкото в подбор къща. Така е. Чудо се, какво толкова се бали ви с търсенето да Челси? Сигурно Челси отишъл да набере ягоди и се е умотала в някоя лузя.
И помага сам. Сигурно. И все пак, ми се иска да тръгнем да ги потърсим. Добре, хайде. Хайде. О, не. О-о. Погледни тази пропаст. Как ще я достигнем? Скочим на 3. Хайде, да се хванем. 1, 2, 3! Добре, да се качи по... Това че ме бъдеш. Ножичко. Виж ме, вися като... някакво... Ти, да не мислиш, че аз не вися. Опитвам се да се кача. Виж ме мен. Аз вися като... Добре, да не говорим за това, да се изкачваме. Хайде. Изчакай момент. Добре ли си?